Начало! Чао! Здравейте! Ела банда, покажем какво правим. Елате, покажем какво правим. Това е инженера Димов. Аз не съм инженер. И мен и него много намързи. Решихме да направим северне, обаче понеже няма кой да го върти, решихме да си направим една караджейка. Хидросеверне. Да, това е тъй нареченото хидросеверне, караджейката на Севрек. Това е в местността Севрек. Много хубав район, много хубав край, много хубави хора. Носът ни дърва, пак намързи. Нас намързи. Обърнете внимание върху операторските снима и нататък. Обърнете внимание на подръчните материали, с което е изработено цялото хидросъоръжение. Това е изключително сложни процедури. Някакви четки сме взимали да се издести стържимто и леда зимно време. Търгалки за лед. И ефекта даже почва да се появява леко. Появява се така леко зачервяване в месото. И смятам, че с него може да метнем няколко така добри напитки. Инженер Цецко, би ли се преместил малко, за да мога да снимам от началото до края на съоръжението? Така. Да, инженер Димов се опари, той голямо момче, не се усеща така, че огъня не се вижда, но всъщност е много силен. Те ползват екологически дърва. Да. От екологично чисти хора деца ги донесли така да е. Тъй. Сега можем да го оставим на извъртяване. Сега вече се върти около 1 час. Но понеже може 4 часа да се върти. Минимум. Докато се мръкне, смятам, че ще е един най-крехката мръвка прави на нялга на тази поляна. Так. Тук го и малкият чеверми. Докато стане чевермето, само да кажа, ще дърнем по някой ракита с много готина. Райче, я се покажи, Райче! Покажи само мама да почиташ. Няма.
И накрая аз съм оператора Джози.